кои от вас не, но ако сте за първи път на наша сесия, ако спомена нещо и не дам достатъчно подробности за него, моля ви след това да ме попитате, за да мога да ви дам разяснения, тъй като аз вече първата част от днешното обучение говорих за това. So basically, we spoke a little bit more previously about autism, and we stated that the definition itself includes different social and communication deficits. Говорихме малко за определението на това, на какво е аутизъм и че всъщност това са дефицити, които са в общуването и в социалните умения. And those social deficits can be different and can range from low deficits to high social deficits, and it all depends on the functionality level of the child. И в зависимост от функционалното ниво на детето, подобни дефицити могат да бъдат в един огромно широк спектър от много сериозни, много тежки до много ниски. However, ABA has different techniques in order to train and help kids with autism, those social skills. В приложния поведенчески анализ се използват различни техники, за да подпомогнем децата да усвоят социални умения. And we try to develop age-appropriate social interactions and build relationships with typically developing peers, as well. Sorry. Ние се стараем да помогнем на децата с аутизъм да развият, да разработят за себе си подходящи умения за общуване в социална среда, да изграждат взаимоотношения. And we always try to focus on communication skills with peers, group play skills, imitation skills, and turn-taking skills. И разбира се, фокус отделяме изключително много върху общуването с връстници, игра в група, имитация и редуване или взимане на ред. Because all of these skills are necessary and important in order for kids with autism to be included in social interactions in mainstream schools. Всички тези умения са от изключителна важност за децата с аутизъм, за да могат те да бъдат въвлечени и интегрирани в общообразователното училище. So, these are some prerequisite skills for successful social interactions, and we're gonna explain a little bit further each of them. Някои от тези предварителни умения са необходими, за да можем да започнем да градим успешно социално общуване. Сега ще поговорим за всеки един от тях по-отделно. So all of these skills are taught through social skills training, and they include asking for desired objects and activities from peers, following instructions from peers, imitating them, and turn-taking. Всичките те са активна част от общуването и социалните умения. Те ще са искане за желано. This occurs because kids understand that they should respond to us, however, they don't know what to respond. Това означава, че детето има разбиране, знае, че трябва да ни отговори, но не знае какво трябва да ни отговори. So we are starting with this verbal prompt procedures to by giving the child, for example, we ask them, what is your name? And we immediately say the child's name. So the response is the last thing that we said, and this will the child repeat. Когато имаме подобна задача, то тогава, когато зададем въпроса на детето, трябва веднага след приключване на въпроса да дадем и отговора, т.е. да кажем името на детето. Това да бъде последната дума, която то чува и лека по лека да се научи, че това е отговора. And then gradually we, like I said, decrease the prompt. So instead of saying the entire name of the child, we decrease the number of syllables. И за това, постепенно, когато детето усвои това,
ние наказваме вече в края цялото име на детето, а да кажем 2 срички, след това 1. And this way we can develop those conversational skills in kids who are having echolalia. И така можем да развием подобни умения специално при тези деца, които имат ехолалия. Now, when it comes to visual supports, they refer to different schedules, visual cues, and social stories, which help kids with autism understand the expectations that we have of him and help with their routines. Така, визуални помощни материали, това са най-различни програми, режим за деня, визуална подсказка, най-различни социални истории, подредени като картинки, за да помогнем на децата с аутизъм да разберат какво се очаква от тях или каква е подредбата за деня.